Здравейте, пичове и пички, аз съм Димитър Илиев, добре дошли в моят канал, в моето студио, в моят офис, в моят храм, в моя дом, в моята спалня. Изглежда много по-професионално, отколкото си мислите, защото зад камерата има софтбокс, календар на гола жена, снимка на Адолф Хитлер. Това сега не съм сигурен дали нямаме баннат заради самото произношение на името на художникът беше прав за всичко. Не искам да обвинявате австрийският художник. Буквално така трябва да кръстя шибаният канал. Между другото, наистина зад софтбокса има боен флаг на Вермахта, който трябваше да седи ето тук, но за съжаление няма как да го сложа, защото има един знак, един кръст, за който със сигурност ще ме баннат собствениците на YouTube, които са пропагандни помярчета, както тези на Facebook, на абсолютно всички социални медии. Реално говорим за хората, които владеят света, няма какво да си правим майтап и така нататък. Хората, които лично аз презирам и хората, които е трябвало да бъдат изтребени. Днес ще си говорим за дебелите жени. Всъщност може и до тях да стигнем, но да видим какво ще се случи. Просто днес съм подготвил тема. Не се впрягайте, защото за дебелите жени ще си говорим много в този канал. Със сигурност няма да им се размине, няма да им го простим. Те никога няма да умрат, за съжаление. В смисъл, темата за дебелите жени никога няма да умре. Както и да е, ако умрат, няма да има на кой да се подиграваме с право. Днес ще четем история от spodeli.net, само че в случая от категория тинейджърски, а не от секс и интимност. В първият епизод на този канал си говорихме за човекът, който се чуди дали жена му изневерява. Ако не сте гледали видеото, веднага спрете това видео, изгледайте първо предишното, абонирайте се за канала, харесайте видеото, пишете коментар, върнете се тук. Отново го спрете, последете ме в Instagram и в момента някъде по екрана ви, долу в описанието. След това натиснете плюсчето и догледайте видеото, което в момента гледате. Така, днес ще си говорим за една много интересна тема. Случаят е писана от жена, от това, което забелязвам, защото прочетох буквално първото изречение и като цяло наградна заглавието. Тя се казва: много се влюбих в едно момче, но за съжаление го излъгах и не знам какво да правя. Писана е преди един месец, 6 дни и е прочетена 631 пъти. Така че нека да започнем с историята. Аз съм тук специално за вас да правя живота ви по-лесен, по-красив, по-мек. Също така мога да бъда вашият терапевт, семейен, мога да бъда вашият психолог, вашият учител по история, учител по физическо. Здравейте, момиче съм на 17 години, ако има значение. Има огромно значение. Огромно значение има, че си момиче и че си на 17 години. Хубава възраст, между другото. Имам следния проблем. Преди 3 месеца се запознах с едно момче на 21. Много добре, което супер много ми допада и ни е много приятно да си прекарваме времето заедно. Така да се каже, вече сме заедно. Да, ясно, вече знам на кой етап сте, знам какво се случва. Той е много мил и внимателен с мен. Изглежда много сериозен от това, което знам за него. До сега съм попадала само на идиоти, като абсолютно всяка. Спокойно, и той ще падне в графата идиоти. Изчакай да минат още 2 месеца. А това момче е доста интелигентен и културен. Направо е супер. Искаш да кажеш, че е гей? Докато бяхме в етап на опознаване, той ми сподели, че до сега е имал само едно гадже и само с нея е правил секс. Той определено е гей. Раздели се, защото тя го е лъгала и тъна. Добре, защо просто не пишете т.н.тн. Мамка му, дразна се на такива дребни шивани детайли. Чай сега, че се разсе. Между другото, това, че приятелката му го е лъгала, също до някаква степен говори неща за него. Както и да е. Няма да ме разберете, знам, че сте прости. Не мога да си обясня защо, но аз му казах, че до сега нищо не съм направила. А преди това съм имала 2 други гаджета. Става дума само за няколко пъти. Чакай малко ти. Не мога да си обясня защо, но аз му казах, че до сега нищо не съм правила. А преди това съм имала 2 други гаджета. Става дума само за няколко пъти, значи все пак си се ебала. Значи все пак си се ебала. Прозорчето е счупено. Добре. Знам, че не е хубаво да се започва връзка с лъжа. Аха, ти си го излъгала. Но стана тъпа ситуация и не знам как да се оправя, а не искам да го изгубя. Много държа на него. Чай сега аз не разбирам проблема. Значи ти си му казала, че 2-3 пъти сте думнали. А ти си му казала, че никога не си правила нищо, обаче си имала 2, които все пак няколко пъти са те изджаскали. Ти искаш да кажеш, че си го излъгала, че не си правила нищо, докато също си правила с 1-2 човека нещо. Скоби, става въпрос за няколко пъти. Тоест, след като си излъгала него, ти лъжиш и нас. Всички 600 кусор човека. В случая
ще се окаже, че ти си просто една разбита и прелята кофа, която е излъгала, че е девствена. Брат, това е тъшак. В смисъл, това е все едно си черен и да излъжеш, че си бял, батко. Това е все едно да ти е 10 санта и да кажеш, че ти е 21 и с това се чуеш какво да правиш, когато знаеш, че тя ще го види. Майчице мила, защо сте такива? Защо сте такива? В смисъл, стегнете се, мамка му. Сега много се притеснявам, че рано или късно ще стигне до там, ще се стигне до там да правим секс и ако разбере, че съм го излъгала, не знам как ще реагира. Ами много зле ще реагира. С основание. Защото това е много сериозна измама. В смисъл, примерно да имаш 15 бройки и да излъжеш, че са 2-3 и някой бълък да ти се върже, защото няма как жена да си признае с колко мъже е била. Това просто въобще не ми говорете глупости, пичове, че знаете приятелката ви с колко е била, че се възхищате и така нататък. Ако тя не е девствена в момента, в който вие я опраскате, просто не ми говорете. Просто не ми говорете. Това, че вие вярвате на празни приказки и сте сложили розовите очила, не означава, че това е факт. Има голяма разлика между истината и това, в което вие вярвате. Така че през един щупен прозорец няма как да знаеш колко котки, паяци, врабчета и така нататък са влезли, излезли, развъдили се вътре и така нататък. Схващате мисълта ми. Но в случая това е много сериозен фал. Защото той те приема по даден начин, ти си го излъгала изключително долно и грозно и той очаква нещо коренно различно. Просто да си беше признала мамка му. Друг е въпросът, че все още не сте правили секс, при положение, че вече едва ли не сте заедно. Чакай, той е минал месец от самата история, значи най-вероятно вече се е разбрал какво е станало. Мисля, че ще ме остави най-вероятно, защото ми обясняваше как мразил да го лъжат и не толерирал такива неща и тъмна. Ами, след като е приключил единствената си връзка за това, че е бил лъган, наистина стигаме до факта, че пичагата мрази да бъде лъган, както всеки един нормален човек. В случая ще остави и теб, въпреки че мен това малко ме съмнява. Не е възможно за 21 години един мъж да е имал само една единствена жена и да я е зарязал, защото го е лъгал. Брат, всички жени лъжат, така че не ми говори празни приказки. Ти за 21 години си бил чеки като заек, накрая ти се е паднала една и да я оставиш само защото те лъже. Естествено, че ще пръснеш кофата като човек, ще продължиш да се забавляваш с нея, ще я направиш мармалат от всякъде, ще я направиш бомбок, ще я скърчиш от всякъде и тогава ще оставиш. То може да го е направил, но както и да е. Въпросът ми е какво да правя. Дали той ще разбере, че съм го излъгал? Ами ще разбере, да. Ще разбере, въпреки че аз познавам един бълък дет. Не е хубаво да говоря за тия неща вече. Не е хубаво да говоря за тия неща. В смисъл, един човек, който го бяха излъгали същото, накрая той сам с очите се увери, че това е всичкото е лъжа, че става въпрос И викам, то брат може и да е била девствена, не се знае, то не при всички има кръв. Fucking hell. Може ли да не се усети или да не каже нищо? Ма не бе, то въпросът е, че ти ако искаш нещо сериозно с това пичага, някакви бъдещи отношения и така нататък, най-добре да му го кажеш още преди да се стигне до каквато и да била интимност и така нататък, защото това е просто несериозно. В смисъл, той дори да не се усети. Ако не се усети, наистина е мега тъп. Ама мега тъп. Всъщност може и да не се усети, ако все пак наистина си неопитно и си го направя един-два пъти, което ме съмнява много, защото най-вероятно вече са трицифрено число. Но в крайна сметка има как да го излъжеш, ако е бълък. Ще да кажа, той е голям, той е на 21, така и така, обаче има олигофрени, дет на 30 мога да ги правиш за 2 стотинки. Но според мен е просто най-адекватното да си му го кажеш, защото той дори да не се усети, това е лъжа и изключително долна и гнусна лъжа, а не е като да няма значение темата. Може ли да не се усети или да не каже нищо? По принцип може да не ти каже нищо, но моля за някакви съвети какво да направя. Аз ти казах какъв е съвета. Казваш му истината и случаят приключва. Според мен лично най-вероятно ще го преглътне. Направи това, което няма да направиш. Кажи му. Това е от коментар номер 1. Опознайте се повече, общувайте, хванете се по-сериозно и тогава секс. Не много ме кефи и айде. Така само двамата ще станат. Много сте неграмотни хора. Изключително сте неграмотни. Да, разбрах смисъла. Има преди, че двамата, с които се е думкала, ще станат 20 скоро. То така става при всички, брате. Така става при всички жени и след това стигаме до ситуация, в която бройките нямат значение. Колко са ти ми не знам. Между другото, ако жена ви каже, че има 20 бройки и смятате, че е 50 нагоре. При всички положения. Рано или късно ще разбере. Затова по-добре от теб, отколкото от друг. Кажи му. Бъди искрена с него. Ще те оцени. Логично е. Най-после адекватен коментар. Ще разбере, че си го лъгала. При момичетата. Няма как да се крие.
Между другото, да, наистина, като изключиме олигофрените момчета, които са прости на кучета и се хващат на глупости, но да, в смисъл, първата, с която правих каквото и да беше, си мислиш, че ми е 2021-та сесия. Така че да, естествено. То повечето мъже го правят, така че направете го за първи път, когато е много пиян. Мръсно копенец долу. Няма да помни много и може да му разправяш каквото искаш. Между другото, това е схема. Това може да се случи. Ако пичагата пие, напие го на куче и просто му отвори краката, той ще скочи като давник. Да разбирам ли, че си го излъгала, че си девствена, а не си и той неминуемо ще разбере, когато се стигне до секса. Нали за това говорим, бе, олигофрен? Не е трябвало да го лъжеш, защото за него едва ли е от такова значение. По принцип не е от такова значение. И сега ще ви кажа защо. За него няма абсолютно никакво значение в началото, ако бройката ти е под 5 или под 3. Ако е под 3 си златна мина. Ако си девствена си златна находка. Казвам ти го от опит. Това е най-смелата мечта на всеки един мъж да намери така жена. И много малък процент успяват да го намерят. Наистина не трябва да го лъжеш, но за него е от огромно значение. Именно заради факта, че той вече си мисли в продължение на много време, откакто си го излъгала до момента, в който ще разбере, той си мисли, че е единственият. Той си мисли, че е избраният. Той си мисли, че ти си непокътната. Той се е похвалил на приятелите си, че приятелката му е неопетнена. Той буквално се събужда и заспива с тази мисъл, разбираш ли? Ако просто му беше казала, че са те думкали двама човека един-два пъти, до 5, до 10, колкото и да няма значение, той нямаше да му пукне. Наистина нямаше да е проблем, нямаше да му дреме на дедовия, разбираш ли? Той въобще нямаше да му направи впечатление. Даже пак ще се похвали, че приятелката му е по-задържана и така нататък, което е много хубаво, но ти си направила нещо ужасно. Това е все едно да излъжеш детето си, че ще му подариш нещо за Коледа и вместо нещото, което ще му подариш нещо съвсем различно или нещо, което не е от такава стойност и така нататък. То ще се разплаче. В случая пичагата също ще се разплаче, защото от описанието за него разбирам, че той е някакъв нежно. В смисъл, това е нещо, което би засегнало мен. Какво става за някакъв путю, който е миличък, нежен, грижовен и така нататък, някакъв неосъзнат гей. Той ще се разциври, аз си го казвам. При всички положения. Вярвай ми, когато разбере истината, или ще те остави, или просто за кратко време ще се отдръпне, ще се върне, със сигурност ще се върне. Това е бета пути от описанието, което виждам. При всички положения ще се върне, но бъди готова, че ще има драматизации и така нататък и напълно заслужено. Довършваме коментара. Не трябва да го лъжа, защото за него едва ли има такова значение. Само цигани и турци държат момичето да е девствено и то само като става дума за брак. Иначе и те си правят секс преди брак с недевствени. Като цяло това е един много смислен и много точен коментар, написан от олигофрен. Или много олигофренски коментар, написан от смислен човек. До номер 9 от номер 10. Какво означава, че той неминуемо ще разбере, че момичето не е било девствено? Че чак така лесно ли се разбира? Ами да, лесно се разбирам. Наистина лесно се разбирам. Тя може да му каже и преди да прави каквото и да е с него и всичко да е наред. Като цяло това е най-доброто решение. Тя трябва да му каже, че е девствено. Че не е девствено. Няма как да разберем дали си или не си правилно. Има много жени, които няма кървене при първия път. Точно това казвам, че не при всички има, обаче просто то си се усеща, брат. Как да ви го кажа? Някак си просто не мога да бъда учител на бавно развиващи. Разбирате ли? Мога да помагам на някакви симпове, на някакви олигофренчета, на някакви тапаци, обаче чак на такива бавно развиващи не мога да помагам. То си се усеща, брат. То си се усеща. Бъди искрена с него, щом го обичаш. Така щастието е сигурно. И така стигаме до най-важният коментар, написан преди 15 дни и 8 часа. От авторката. Правилно, ще му кажа истината. Да, това, че съм имала гаджета и сме пробвали да правим секс, не означава, че съм направила нещо лошо. Той никой не ти казва, че си направила нещо лошо. Направила си нещо лошо, лъжейки го. А той сам би трябвало да разбере, че не го лъжа. Не, ти си го излъгала, тъпа путко. Ти си го излъгала. Това, че съм била с момче в леглото, не означава, че съм стигнал до секс в пълната му форма. Какво говориш, бе? Мисля, че и на други момичета се случват да пробват и да се откажат или просто да не става, когато ти е девствено. Че какви ги говориш, бе? Чакай малко. Искаш да кажеш, че ти си девствена, но си пробвала да правиш секс и не се е получил, или искаш да кажеш, че се е получил, обаче пичагата е свършил за 5 секунди и не те отворил както трябва и ти мислиш, че още се броиш за девствено. Благодаря ви за коментарите. Освен аз да оставя един коментар. Жените са като океан, дълбоки, понякога бурни.
Понякога спокойни, винаги загадъчни, едновременно сила и нежност, мистерия и яснота. Това е последния коментар. Изключително много се забавлявам с podeli.net. Между другото, темата е писана преди месец, а коментарът на авторката, в което гласи, че ще му каже, е написан преди 15 дни, т.е. в рамките на 2 седмици тя не му е казала истината, но все пак са запазили отношения, т.е. връзката се развила. Това е нещо, което го знаем със сигурност. Връзката е продължила да се развива още 2 седмици, като преди това също е имало някакво време на развитие, опознаване и така нататък. Т.е. тя го е омотала в продължение на няколко месеца и той все още не знае основната истина. Това означава, че пичагата не я натяга да правят секс, което до някъде е разбираемо, защото той си мисли, че е девствена, а тя не е. Тоест след като го направят, той ще разбере, че е бил лъган и направен на абсолютно кръгъл идиот. И също така ще разбере, че е седял на сухо и е бил чеки вместо да прави секс за едното нищо, защото тя не се е пазила девствена, а преди това е пуснала на някой доста по-лесно, отколкото на него. Чак аз се ядосах, вярвате ми. Чак аз се ядосах и в момента искам да ударя екрана. Това е изключително долна история. Това е изключително долна жена и 95% от жените са като нея. Мразете ме, лепкайте ми етикети на свобода, факт, боклуци сте. И мъжете не сме цветя за мирисане, огромна част от мъжете са путювци, мамини, синчета, гейчета, отрепки. Ще говоря свободно, ебете си майката, въобще не ме интересува. Обаче вие жени, вие сте огромна измет. Вие просто сте съвършен сган. Тоест, ти си мислиш, дали ще се ядоса, че го излъгах. Той ще е бесен. Той ще е съкрушен. Той буквално ще му се изсипе света, когато разбере за това нещо. Защото колкото и да ви се струва като нещо дребно, това не е нещо дребно за един мъж. Това определено има огромно значение и това ще му се стовари като локомотив на релсите, разбираш ли? И другото, което е, това, което казах, надеждите и всичките тия неща, това, че е седяла на сухо заради тебе, това, че не те притиска, ти какво си мислиш, Путко? Че през тия 2 седмици на него му е лесно да седи на сухо ли? Той си мисли, че чака да дойде момента, той си мисли, че показва подкрепа, търпение и все мъжки качества, докато ти си разпрана, обаче искаш да му кажа... Майчица мила, въобще няма да коментирам, ти си абсолютен буклук. Ти си абсолютен буклук. Това е самата истина. И наистина се надявам да не навлезат скоро тези неща. То може да са митове, може да са някакви глупости за връщане на девствеността и някакви такива глупости за зашиване на не знам си какво отдолу. Някакви такива тъпоти, като цяло не съм запознат по темата и няма коментирам, обаче просто се сещам за това и допускам, че може да се случи след като вече има узаконени гей бракове, след като вече позволяват да се сменят половете и така нататък. Нищо чудно да бъде измислена и такъв тип операция. Еби му майката, брат, че това е просто потресаващо. А тази наистина заслужава хуй в гроба. Абсолютен буклук, мен. Нямам думи. Нямам коментар, нямам думи. Ти си най-ниското нещо, което може да съществува. Ти си под нивото на подметката ми, буклук. Просто нямам аналог, разбираш. Приключвам с темата. Край. Не. Това е ужасно. Това е просто отвратително. Ти си абсолютно